А това кой е? Кумалис? Нали? И това е кумалиска. А това какво е? Той какво вика на папа? Папа? Ето го! Ето го, папа. Как вика папенство? Папа. Така го скриваш и не мога да му виждам него да го снимам. Аз ви снимам. Да. Дядото, мамо, е това, да. А това знаеш кой е? Магаренцето. Магаренцето, дето... А това какво е? Кончи. Кончи магаренце. Я малко се дръпни по... така. Не мога да го снимам. Да. И това са дядовци, Да, мамо. дядовци. Дядовците. Ето. А Това тук кой е, баба мамо? Меца. Не Добре. иска ти. Той прелиства сам. Опа! Айде. Дядо, и това е дядо, мамо. Да. Ау, да, иска да намерим един дядо, дето си е хванал за главата. Така ли? Нали, мамо? Къде е този дядо, дето се хвана? Къде е слънчицето тук? Къде е слънчицето? Слънчето къде е? А. Ето го. Ето го, слънчице. Виж как се смее, нали? Смей си, мамо. Да. Хайде да го намерим ония деди. Чакай той сам. Ама къде е този дядо с шапката, бе? Не иска ето го. ти, Не, няма това да не е дядо. Това е Кончо Вълчо. И Кумалис. Да. Ето Кончо Вълчо. И тук пък Кохлю, Бохлю. По няколко ли прелиства? Къде е? Ето го, дето си държи главата за шапката. Дедето си хванал. Да, Не се я удари. покажи как прави Не се удари дедето. така. Покажи, мамо, дедето как прави. Ама не се удари, само се хвани за главата. Олеле! Да, защото да не заболи главичката на Филип, нали? Нали? Нали няма да се удариш по главичката? Айде. Ти не пусна обаче печката, между другото. Това е балончето. Чакай, аз ще я пусна. Как двете надолу? На едната страна. Да, как пее баба? Я кажи ми, облачеле бяло, откъде идеш, къде си ми летяло. Да, така пее баба. Опа! Искаш ли така да се облегне Филип, да му е по-удобно е така да гледка? Айде така. И оправите това кръченце. Къде е дядото? Къде е дядото? Тук ли беше или тук? Аз мисля, че е насам. Ти как мислиш? Зайче, къде е мамо? Да. Ето един Кумчо Вълчо и Кумалиса. А Как? този кой е? Как казва мамо Кумчо Вълчо? Филип. Как казва Кумчо Вълчо? Е така, вие. Патенцето Патенцето. търсим. Ето тук беше патенцето. Ето тук беше някъде патенцето. Я да го видим къде е патенцето. Тук го няма, нали? Къде е патенцето? Тук? Има ли го патенцето? Той е напред. Няма Напред го. не е натам. Айде напред да търсим това. Добре. Той Ти. иска. Айде. Айде ти. Чакай. Ето тук накрая хвани. Добре, не. Ето го патето, бе. Да. Да, дете се хванал за къде? За главата. И аз се хвани за главата като дядо. Опа! Браво. Дядо, мамо, дядо. А къде е патенцето? Има ли друго пат? Не. Няма. Зайко. Я виж мамата вика. Виж. Здрасти. Тик. Шнурок. Да. Балончето си. Не балончето, Какво търси сега? този. Как се Кой казваш? търсиш? Облачето е буч. Облачето ли търсиш? Облачето ли искаш да намерим? Да. Добре, дай да го търсим сега облачето. Искаш ли да ти помогна? Ето, чакай сега. Ето сега. Тук има ли го облачето? Няма го. Ти ще ми кажеш, когато дойде облачето. Чули? Айде. Ето, когато дойде облачето, ще ми кажеш, ето го облачето. Ето го облачето. И кой се качил на облачето отгоре? Кой е това?
Кой е това? Катеричка. Катеричка ли? Кой е? Ми не мога да видя. Мишка, тук, мишка. нали сте? Мишленц. Мишленц, виж каква дълга опашка си има.